Сега обаче, политическата ситуация коментираме в студиото с Нидала Гафари, пиар експерт, и Стояна Георгиева, главен редактор на Медиа Пул. Здравейте. Здравейте. Голямата тема от вчера, желанието на Продължаваме промяната и Демократична България да забави връчването на втория мандат и желанието им за провеждане на определени реформи в тези два месеца. Какво означава това, госпожо Георгиева? Поемане на отговорност или прах в очите на политическите играчи и въобще на публиката? Бих казала и двете. Сега тая топка, която им дойде малко неочаквано с втория мандат, защото той трябваше да отиде все пак при втората политическа сила, Движение за права и свободи. И те трябваше да отиграят тая топка. В крайна сметка, съгласен съм до някъде с твърдението на господин Денков, че кризите изискват по-нестандартни подходи и решения. Със сигурност това, което те предлагат, няма как да се случи. Иначе не, че е лошо, защото най-вероятно следващия парламент ще е някакво повторение на сегашния като конфигурация, като разединение. Както обещах, връщаме се сега към президента Радев, защото той се върна към политиката. Ръководя се от Конституцията, така ще направя днес лаконичен коментар на президента Румен Радев по искането на Продължаваме промяната Демократична България да отложи с два месеца връчването на втория мандат. Господин Алгафари, Конституцията, освен буква, има и дух. Сега буквата на закона, отколкото разбирам, не пречи. Не казва, че не може да има такова отлагане, само че духът такъв ли е? Не, той президент има право да отлага във втория мандат, колкото му душа иска. Въпросът е, че това, което направих от ППДБ, като че ли е най-правилно да използвам израза, който използва господин Ахмед Доган. Късно е за китка. Късно ли бе за китка? Много е късно вече за китка, защото смятам, че ППДБ, ако имаха наистина това желание, вероятно още преди връчване на първия мандат на политическа партия ГЕРБ, можеха да предложат такъв вариант, да седнат да го помислят, а не да чакат чистата случайност, ако е случайност това, че ДПС се разцепиха по този начин, за да получат вторият мандат и сега вече да започват предизборната си кампания по един начин, който да бъде така интересен на хората и да кажат, че ние ето искаме да се бориме с корупцията. Можеха да го направят и много по-рано. Не го направиха и за това смятам, че както и да го погледна, от която гледна точка да го погледна, мнозинство няма откъде да съберат. Те твърдо казаха, че ние с ГЕРБ никога, твърдо казаха с ПСК и ДПС никога, с Възраждане никога и като ги махнем тези, то няма с кой да направят никакво мнозинство. Не за конституционно мнозинство, ами те не могат да направят мнозинство обикновено. Така че смятам, че е абсурдно, по-скоро предизборно. Госпожо Георгиева, не върши ли тая работа с забавянето и полза на господин Радев, имайки преди, че ние сме в очакване на решение на Конституционния съд, засягащо съдебните промени и най-вече частта служебното правителство. Конституционният съд може да върне властта в президента. Освен това, президента вече каза, че ще направи така, че изборите да са най-рано края на септември или началото на октомври, така че той има интерес да бави. Но ние виждаме, че парламента работи на празни обороти, че там нищо не се случва. Той всъщност е там са едни плаващи пясъци, една парламентарна група, най-малката вече се разпадна, втората политическа сила се разцепи, БСП е там в някакъв полуразпад или неясно какво. Кондицията на Борисов е много странна. Аз тук бих казала към господин Алгафари, той вероятно визираше защо ППДБ не са откликнали да преговарят с ГЕРБ за първия мандат, но той тогава самия Бойко Борисов не искаше да има правителство. Той някакси беше така наясно, че без Певски няма как да стане, защото той му е началника и се опитваше да, нали, пак да някакси да впримчи ППДБ, което, как да кажа, това означава на следващите избори ППДБ да бъдат съвсем занулени. Защото виждаме докъде стига тая колаборация. Тоест не подкрепата на първия мандат, макар и не търсена, беше партийно решение за запазване на коалицията, докато в момента се търси какво? В момента се търси и те все пак да излязат и да кажат, ако нещо правят, какви са техните условия. И наистина, ако има някакво парламентарно мнозинство, което да застане за тях и да каже, окей, добре, това са законите, но нека примерно да извадим един, ама да сложим друг. Нали смисъл това да речем, би могло
вероятно да се преговаря. Тогава някакси парламента, президента би трябвало да се съобрази това, което вие казахте, буквата и духа на закона. Ако има някаква парламентарна воля, много ясно изразена, че искат това Народно събрание да работи 2 или 3 месеца, за да обезпечи някакво законодателство, тогава някакси би било много неадекватно от страна на президента да не се съобрази с тази воля. Но такава воля няма и очевидно се върви към избори есента. Господин Алгафари, направи ли впечатление нещо от 7-те поискани реформи на Продължаваме промяната Демократична България? Вчера бяха обявени 7 закона. Някои от тях са доста популярни за коалицията, например. Довършване на съдебна реформа, закон за съдебната власт. Някои от тях засягат изключително много плана за възстановяване на устойчивост и парите, които би трябвало да получим по тях, като закон за личния фалит. Доста логични са предложенията. Но съвсем логични, съвсем разумни са, много е добре да се получат. Само че аз от това, което чух от тях, са заглавия на закон. Аз не виждам да имат някаква разработка, нещо направено, което да кажете, ето това е, което го искам. А иначе ние ще работим по еди кой си закон, много хора работете, ами ще не го работихте до сега, имахте толкова дълго време възможност за това. Пак продължавам да смятам, че на тях им е напълно ясно на ППДБ, че нямат никакъв шанс за да създадат каквото да било мнозинство в това Народно събрание и по-скоро на тях им трябва това отлагане, за да могат да си оправят имиджа, който го загубиха много жестоко на последните избори. Освен това, доколкото аз съм запознат, връчването на мандат става връчване за правителство, създаване на правителство, а не за закони. Така че да обвързваш едното с другото, някакси също ми се вижда нелепо, защото те в момента могат да предложат това нещо на парламентарните групи, докато президента след 2 месеца или след 3 месеца, колкото реши там да връча втория мандат, да работят това на отсъбрение. Ма не са го направили до сега. Да, те казаха на президента, че са отишли да преговарят с него, да им даде време. Ама добре, защо не го направиха до сега? Също имаха достатъчно време, за да ги извадат. Не е ли логично, всъщност, ако събереш мнозинство за приемането на тези 7 закона, някои от тях доста тежки, доста трудно ще мине през Народното събрание, да кажеш, ми аз, що ми имам мнозинство за тези закони, значи имам мнозинство и за правителство. Да, така е, но сега нека да видим. То най-напред ще има някаква декларация, която да тества и смисъл те нещата ще станат ясни много бързо. Мисля, че тук може би до края на седмицата. Декларацията може да дават нищо. Декларацията е... Декларацията... Нищо. Е политически израз на намерение. Декларацията е израз към техните евентуални бъдещи избиратели. Иначе декларация към кой? Какво ще предложат на ГЕРБ или ще подадат на ДПС? След като те не искат още да разговарят с... Не, тук въпросът е друг. Тъй като това са 7 закона, по които отделно, като питаш всяка една партия, всички от тях подкрепят поне за по-голямата част от законите. Затова е интересно каква ще бъде реакцията, да, т.е. ответната защита на политическите но, групи. Но тези, които няма да подкрепят тази декларация, тя ще бъде една декларация, че предлагаме да се приемат тези закони. Ма добре, казват, приемаме. И ГЕРБ казват, и ДП. Казваме, добре, приемаме. Декларацията е много хубава. Да, и после... тогава ето казваме на президента, тук има ни 160 гласа, които са... 200 гласа има. И да. Какво от това? Нали трябва да се направи тогава... правителство, за да може да се работи. Пак няма да стигне, защото няма сега, да работи. Сега тук големият въпрос е, ние ако може да управляваме по този начин, имаме приоритети, трябва да приемем закони и реформи, за какво ще се трепим да правим правителство по този начин? Може ли да се управлява страна със служебно правителство и със стабилно парламентарно мнозинство по програма, по приоритети? Сега то стабилно мнозинство, едно такова хипотетично мнозинство би било по-скоро програмно. То би било обединено около това, че трябва да свършим една работа, да приемем тия 5 закона. Или там колкото са. Въпросът е и през това време да продължи да работи служебното правителство, което да бъде подлагано на парламентарен контрол. Така че би се осигурило. То цялата работа вече доста време е много паянтова. В смисъл бих казала години. Така че, защо не? Бих казала, че един такъв експеримент не би попречил. Разбира се, по-добре е да има редовно правителство, което да бъде излъчено от мнозинство, което да се е подписало, да стои зад определени политически ангажименти, законодателна програма, както се прави. Но тук това никога не може да се случи. Сега, финален въпрос и към двамата. Госпожо Стоянова, дайте от вас. Каква реакция да очакваме от двете крила на БСП в момента? Подкрепа или не подкрепа за евентуалното желание на Продължаваме промяната Демократична България да приема тези 7 закона и забавяне? Защото знаем, че фракцията на Ахмед Доган като че ли така по-склонна да подкрепи
коалицията. Да, аз не знам на тях така тактически сега кое е по-удобно да се случи. Защото ако ще има ни предсрочни, ще има при предсрочни избори, би било голяма бъркотия с утвърждаването и подписването на листите, с тези двама председатели, които заедно и по-отделно Пеевски и Чакъров представляват партията, и ще стигне най-вероятно до някакви съдебни дела. Делян Пеевски контролира административния съд. Смисъл, там нещата как ще станат, не е много ясно. Господин Агафари, финални думи от вас. Аз смятам, че към този момент нищо не може да се направи в новото събрание, защото след съвсем малко ще започнат всичките народни представители и политически формации да се борят за гласовете на избирателите си, и хич няма да има до законодателна дейност и до каквото да било да се прави в новото събрание. Така че колкото по-бързо отиде, толкова по-добре ще бъде за абсолютно всички, защото Движението за права и свободи в момента са, както казах, в криза. Те ще имат, но БСП са в още по-голяма криза, ще им се падне конгреса горе-долу с изборите и битката за кой ще бъде лидер на партията. Величи се разпаднаха. Така че най-добрият вариант е колкото се може по-бързо отиде на избори и вече народа каквото прецени. И ако този път народа прояви малко повече разум и мъдрост, ще даде възможност на политическите формации да създадат мнозинство. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Нидава Агафари и Стояна Георгиева. Говорихме си за политическата ситуация в страната. Топката е при президента и в Народното събрание. Накрая обаче един изключително важен анонс. 30 години по-късно легендите отново се събират. Героите донесли бронзовите медали от световното първенство в САЩ през 1994 година. Ще се върнат към незабравимото американско лято с благотворителна кауза. 30 години от САЩ 94. Директно излъчване. Гледайте по Нова Нюс до вечера в 18:30. Аз ви пожелавам приятен ден.